Здравейте, сега ще ви покажа един зомби сървър на CS Longhorn 2011. А моите в него се печелят много лесно. Аз давам по 100 000 на човек. Питайте и търсете играч на име FGold. FDGold. Нещо такова. Това е моето име. Предпоследния от сините. Има златни АК-47, златни картечници и много хубави работи. Jetpack, но са много играе трудно. Благодаря ви, че гледахте. Надявам се, че ви е харесало и моля ви, влизайте.